Десета задача. Малко текст. Мария има алева, с които може да си купи точно 2 шоколада по 2 лева и 3 вафли с еднаква цена. Изразът, който представя цената на една вафла е така. Значи алева имаме. С тези алева може да си вземем точно 2 шоколада по 2 лева и 3 вафли с еднаква цена. Плюс 3 вафли. Айде вафлите да ги пишеме в вафла. Или може любимеца ни Хикс. Най-любимия ни неизвестен. Сега, трябва да намериме колко струва едната вафла. Така че при А ще пратим 2 по 2 4. Остава 3 хикс в дясно. Нас ни е интересно хикс колко е. Това означава А минус 4 делено на 3. И перне добре Г. Така.